Огромно брясък, златна от трясък, влизаш в очите ми. Боже, усещам колко гореща си. Точно в този миг всички желания, които и започват и завършват с теб. Искам да знам какъв е вкусът на капките върху теб. Няма да питам може ли или не. Точно сега и тук всички желания започвам с теб и свършвам с теб, единствено с теб. Бягай, ако искаш бягай, ако можеш бягай, защото искам те, избягай. Но нямаш много време, защото ще те взема, винаги за мен, само за мен. Уважаеми зрители, аз се обличам по жени, а те па се обличат по зоди и затова вече и аз се обличам по зоди. И стигнах до извода, че астролозите гледат на хората все едно са консервни кутии. Важна е датата на производство. А сега ще влезе един човек, който отдавна си изтекал срок на годност. Представя ми водещия на шоу до тази вечер. Иво Сиромахов! Скуко Бенд. Добър вечер, уважаеми зрители. Продължавам да ликувам, че сме европредседатели и че в България идват толкова много еврогости. Бежанци не са влизали така в Германия, както сега влизат еврочиновници в България. Затова с европейска гордост в душата ще ви разкажа историята на еврочиновника Гюнтер Штрасе. Гюнтер много искал да дойде в България и да опознае родината ни. И така Гюнтер дошъл. Кацнал на летище София. Слязал, огледал се. Някои неща го възхитили, някои неща го възмутили, а някои неща му ги откраднали. Уважаеми зрители, вчера в Гърция се проведе митинг в защита на името Македония, широко отразен от българските телевизии. Дето се вика, поглеждаш телевизора, а там гръците кръртат вратата. Та, по повод името Македония и по повод на този митинг искам да кажа някакво факти. В Белгия има провинция Люксембург. В Съединените щати има щат Ню Мексико. В Иран има провинция Азербайджан. В Китай има провинция Монголия. Но аз искам да кажа и друго. Както и да се казва тази територия, заключена между българската и албанската граница, в нея живеят българи. Уважаеми зрители, миналата седмица имаше скандал в парламента по повод комунистическия режим. В резултат на това някои от партиите поднесоха венци и цветя на паметника на жертвите на комунизма. Сега ще ви покажа как изглеждаше венецът на партия Воля. Ето, вижте, обърнете внимание. На венеца на Воля пише Веселин Марешки, зам председател на Народното събрание. Обърнете внимание как е изписана думата председател. С Ц. Председател. Мога да кажа само едно. Ц, Ц, Ц. Човекът е председател. Не е правописател. И със сигурност не е прозд. Уважаеми зрители, в духа на българското европредседателство, не с Ц, а с ДС, ще ви покажа една европейска новина. Вижте я. Европейски медиен център
призова Европейския съюз да следи как се дават еврофондове за медии в България. И цитирам, част от средствата от Европейския съюз за проекти в България се раздават единствено на медии, които са приятелски настроени към властта. Това трябва да се прекрати. Край на цитата. Сега аз бих си позволил да допълня, че по този начин се раздават еврофондове май не само за медии, но понеже темата е политически опасна, ще я коментирам с една метафора. И така, чуйте метафората. Знаете ли, уважаеми еврочиновници, как в България се прави секс с лъв? С подизпълнители. Уважаеми зрители, в събота имаше ураганен вятър в София. В резултат на силния вятър във въздуха вече нямаше финни прахови частици, а имаше билбордове, светофари, ламарини, тухли и коли. Много приятно беше така. Всичко някакси много възторжено хвърчеше във въздуха. Уважаеми зрители, откакто сме европредседатели, усещам как започваме наистина да се поевропейчваме. Толкова се изтънчихме, че вече и праховите частици са ни финни. Следващото заседание на Европарламента ще бъде на 8 февруари и вижте какво ще се обсъжда. Европарламентът решава дали да има лятно и зимно часово време. Много важна тема, много интересна. Сега, за да обсъдим смяната на времето, при мен ще дойде човекът, който разбира от всичко, конспираторът животновът Бай Шиле. Чисто ли е? Чисто е. Нещо ми мирише на ракия. Това е от другия водещ. А, добре. Той си държи тук джибрите. Много ли порка? Еми, какво да прави? Какво да прави? Ако го успокоява. Да, да знаеш. Това напрежението е голямо. Страшно напрежение. Бай Шиле, как си? В Русия съм, в Русия съм. А, извинете, обърках се. Не съм в Русия. В шоуто на Слави съм, Аз и двете неща ги бъркам, Ивче. Защо? Защото и на двете места е тоталитаризъм. Поканихте по една много важна тема. За зимното и лятното часово време. Зимното и часовото време. Как мислиш? Трябва ли ние сега да минем на едно време или да продължаваме да го сменяме два пъти годишно? Кога? Ами сменя се времето два пъти. Веднъж през лятото и веднъж през зимата. Дали е лятно или зимно? Сега трябва ли да го продължим така да го сменяме или да е едно време през цялата година? Значи, господин Сиромахов. Да. Дали е лятно? Така. Или е зимно? Мене не ме брига. Айде бе. Не ме брига, не ме режи. Защо? Лошото е, че тече неумолимо времето за хора като нас, от третата възраст. Иначе, господин Сиромахов, времето, както се сещате, е тази разработка на военните. Айде бе. Моля те бе, карат ли да сменяме времето, за да ни остарее по-бързо добитъка, да стане негоден, да не може да го продадем, после да поемем всички разноски по погребението и по този начин, уважаеми зрители, да се съсипе българския производител. Бай Шиле, кажи, на тебе лично, как ти влияе смяната на времето? Побъркват се ми с животните, бе, Ивченце, бе. Айде, бе. Най-мар побъркват се, бе. Ментални отклонения. Откачат. Ходят налево, други откачат, бе. Направо откачат. Най-мразя,
като сменим времето с час напред. И овцете ми са забравили. И какво става? Значи, слушай, са много интересно се получава. Тогава ми закъсняват за срещи. За вечери. Забравят ни годишните ми забравят. Абе, пречи ми на семейството. На мене лично. Ми пречи на семейството. Байше, на мене лично. Ти разбрали, че сега на 8 януари Европейският парламент ще решава, освен за времето, и за детските храни, дали трябва да съдържат ГМО или така наречените ЕТА. Ти какво мислиш, че трябва да ядат децата? Значи, категоричен съм, че децата трябва да ядат храни без ГМО. Аман от ГМО! Вече и гълъбите имат ръце! Как така гълъбите ще имат ръце? Еми е така! Не си ли чувал? Ръцете ти, гълъбо, ръцете ти... Си ли чувал? Чувал съм, да. Какво става с гълъбите? Значи... С пет пръста са ръцете ти... Значи ти си противник на модификациите в храните, така точно ли? Така. Но аз съм и прибягвал до този сатанински метод, ако трябва да бъда честен. Какво направи? Модифицирах! Да. Една от кравите да дава супер много мляко. Дава по 100 литра мляко на ден. Е, как така по 100 литра? Е, така! Е, така! Комбинирал съм млечна жлеза на кравата с потна жлеза на Веселин Маринов. И сега се лее мляко на порезия. Добра ли комбинация? Е, това не е ли тежко за животното? Нищо му няма. Ти до сега си чувал крава се оплаква. Не. Тя само страда, очите й влажни, и търпи, и си знае кое. И не мога да каже на никой. Всичко е вътре. Всичко е вътре! Но те преживява. Някой получават инфаркт. Ужас. Да. Но и те, животите също като хората, напоследък откачиха. Спряха да раждат овцете. Защо? Еми, защото аз вече не мога. Разбирам. А пък коча ми се оказа джендър. Даже вече не блъска с рогата другите кочове, защото било насилие. Вече кочовете джендери решават проблемите нежно. Качват се един върху друг. Да. Блеят жално. Някои вият. Как? Да, коч да вие. А очите ми ни такива добри, толерантни. Нещо друго тревожи ли те, Байшиле? Всичко ме тревожи. Всичко Сиромахов ме тревожи. Аз съм един малък Кулеков. Всичко... Господин Сиромахов започва от личния живот. Слушай са, значи на нашия Гришо тенисист. Да. Гаджето му не му пуска. Така. Не е смешно. Това си е тъжно. Това е тъжно. Слушайте сега какво става. Оттам той да вземе дама с маламашката. Мачка, блъска. И накрая проблем с рамото. От това ли е този проблем, бе? Точно. Мачка бъл, проблем тендова гени, проблем с рамото, извадил ябълка. И айде, отсъствие от турнира в София. Е, това е. Последен въпрос. Ако искате, може да е предпоследен. Как е социалното положение на българите от твоята гледна точка? Гледната точка на човек от народа. От моята гледна точка? Да. Значи, от моята гледна точка, сега ще обясня социалното положение. Заповядай. Ти си интелигентен, ще го обясня на куковен. Заповядай. Знаеш ли как... Майтапа съм. Ще го обясня на оператора, че той е по-прост. Или ако искаш да го обясня на ванката, че той... Ти току-що обиди целия екип почти. Да, може да викне всички. Да. Просто хора са тук. Не са много ми. Значи също ще обясня като по-прост. Да. Знаеш ли как живеят адвокатите? Не. Първи процес, втори процес... Утре си купя Мерцедес. Знаеш ли как живеят гинеколозите? Първи аборт, втори аборт, утре ще ходи на курорт. А знаеш ли как живеят учителите? Как? Слушай сега. Първа тетрадка, втора тетрадка, има с какво да се избърша задник.
Уважаеми зрители, с вас ще се видим след малко, когато започва актьорската вечер. Папки шампион на България като футболист и един път като треньор. 62 мача и 13 гола за националния отбор. Шампион, вице-шампион и носител на купата в Испания, наречен Ел Голеадор. Гледайте Любо Пенев в шоуто на Слави, вторник от 22:30. Уважаеми зрители, ще ви запозная с една новина от света на телевизионния бизнес. Това е едно чудо вън от всякакви рейтинги и прогнози. Днес след обед в болницата в град Две Могили в реанимацията мъж е излязъл от кома, за да смени канала на телевизора стаята, който в този момент давал дървото на живота. А сега вие погледнете към телевизора стаята, защото започва актьорската вечер. Стимата актьори Краси Радков, Тодор Башанов и Иво Сиромахо! Годжи! Браво! Две неща са сигурни. Първо, аз съм Тити Папазов. И второ, има точно 20 секунди преди почна риба. Моля ви се, уважаеми дай господа, запомнете едно нещо на мен. Запомнете го. Запишете. Имаш ли лична химикалка? Ти, същеното коса, имаш ли лична химикалка? Какво имаш? Как да нямаш нищо? Имаш много неща. Извади всичко от тат. Моля се. Извади всичко от учебната джанта и записвай. Записвай и запомни. Но първо го запиши, за да мога го запомни. Моля? Ме записи! Какво е това тук? Какво е? Какво ли се бавиш? Жи, пши, жи, пши, жи, жи, жи.
Ние туалетна хартия не искам. Да. Имаш химикалка? Нямам. Трябва ли химикалка тук? Тя е няма. Колко трябва ли химикалка? Ето, има химикалка. Аз ще трябва да не са химикалката. Защо си доса в час без химикалка? Сега ще ти накажа на страната. Айде! Ще се накажа. Не се подигравай с мен. Ето, химикалка, шоуто на Слави. И записвай. Пиши. Сега ще казах какво да пиша. Аз съм се наказал и няма малко ще пиша. Какво да знаеш? Не, че съм казал, господине, тя веднага да пише. Тя пък, защо рисуваш в час? Защо не внимаваш и рисуваш си в час? Какво е това? Чакам да диктуваш. Дай да препишем. Няма да преписвате! Няма да преписвате! Какво е това, мече? Рисувам теб! Аз ще съм това! После искам да протеда. Не ме рисувай мен, а моля се, пиши какво ще ти кажа. Пишете! И запомнете, пишете! Ти поне питай момичето как се казва. Това няма никакво значение. Как да няма? Сготвай! Какво значение има името? Браво! Какво значение има името? Името няма никога. Запомнете всички, въдете, моля ли си имате ли вие химикалки. Искам после да го запишеш това нещо и да го кажеш на всички. Разбирай ме! Пиши! Не е срамно мъж да плаче. Не е сра. Но. Не е сра. Докъде стигна? Не е сра. Но. Сра. Но. Мъж да плаче. Срамно. Срамно е, ако му се размажи грима. После ще проверя, има ли ще грешки. Това си съм аз. Това си съм аз, бе. Еш кой ме рисува. Това съм бил аз. Това аз и съм. Това и съм аз. Не е срамно мъж да плаче, срамно е браво. Отлично, 6. Добре, се мотивираш. 6. Като те гледам, ще напиши 6+.